Добър ден, уважаеми дами и господа. Добре, дошли в Софийския. Държавата трябва да поеме своята отговорност, включително и финансова, ако иска да промени тенденциите в демографията. А това управление иска да промени тенденциите, така че въпрос и на не само на препоръки, не само на решения, но и въпроси на финанси. Как ще поощрите раждането на трето дете сред българите? С поемането на съответните разходи на първо място, което вече е направено, по репродуктирането на производството, в смисъл репродуктивното здраве. Да, това са решенията, които бяха взети от Министерския съвет за освобождаването на броя на опити за създаване на деца, не само чрез инвитро, но и всички други способи. В смисъл, до сега бяха ограничени до 3 опита, сега вече няма ограничение. От една страна, като се започне от насърчаването на раждаемостта, оттам нататък издръжката на това дете със съответните помощи, финансови, така че семейството фактически да бъде изцяло облекчено при отглеждането на децата, такси за детска градина, защо не и съответните помощи за дрехи, за учебни помагала и така нататък. Това, което да даде възможност на българското семейство да не поема допълнителна тежест, а напротив да бъде насърчавано. Колко ще струва това на бюджета? Не мога да ви кажа в момента. Сутринта подчертах, че това е предстои да бъде обсъждано с нашите партньори. Това е заложено в нашата програма, но смятам, че ще срещнем разбиране, тъй като броя на семействата с 3 деца е много малък в България. Както знаете, в момента изготвяме съвместната програма. Така че няма да има предварителни договорки с отделни лица, включително и финансов министър, а ще има залагане в програмата за стратегическата програма за управление 17-21 година, която, въпреки че има публикации в медиите, все още не е съгласувана с нас. Други мерки за преодоляване на демографския срив ще предприемат ли? Естествено, в няколко основни направления, освен насърчаването на раждаемостта и облекчаването на възможността на младите семейства да получат жилища срещу ниско лихвени кредити или буквално с безлихвени кредити, освен насърчаването на раждаемостта, също така ще работим в посока на привличането на българите от българските диаспори извън територията на България. Това са хората, които са с българско самосъзнание в Македония, западните покрайнини, в Украина, в Молдова, бившите съветски републики, които представляват немалък резерв за възстановяване на ръста на населението. От друга страна ще се стремим също и да ангажираме младите хора, които следват със съответните стипендии и помощи да поемат ангажимент за работа в България. И не само на тези, които учат в България, но и на тези, които учат в чужбина, в престижни университети. Държавата може да се позволи да осигури стипендии на тези хора, така че те да имат задължението да се върнат и да работят, да прилагат своите знания в България. Също така не подценяваме и въпроса, който е свързан с здравето на възрастните хора, защото те не трябва да се считат като елемент, който е изключен от демографията. Работата в посока на профилактиката по-скоро, отколкото на лекуването на вече установени констатирани болести, ще подпомогне, ще осигури едно удължаване на живота, естествено удължаване на живота, което също ще бъде плюс. Неизолирането на хората в пенсионна възраст от икономиката, от трудовия процес и така нататък, и така нататък. Редица други също така цели сме се поставили в преодоляването на демографската криза. Ами, в момента се, както виждате, сме на фаза научно обсъждане и определяне на тенденциите и на целите. Не, че няма България стратегия, национална стратегия, тя има такава още 12-та година, но същата стратегия до момента не е дала особено добри резултати, така че ще има корекции, ще има промени в заложените мероприятия в тази стратегия. И днешната кръгла маса е едно добро начало в тази посока. Освен това, знаете, че има и екип на банк, който е натоварен с една много задълбочена и сериозна разработка, която очакваме да бъде
така готова да даде резултати към края на тази година, но ние няма да чакаме екипа на БАН. Ние ще работим, както виждате, и с Софийския университет, и с специалисти в тази област, така че да формираме своята практическа програма. Както знаете, ние сме малко прагматици и ще започнем с мероприятията още преди да бъде готова тази програма. Преди да бъде готова фактически стратегията, която се изготвя от БАН.